Знаете ли, че в името си носите собствена музика и цветове? Аз съм Смиляна Захариева, българката с най-мощният глас на планетата. Създадох красиви уникати и ювелирни изделия с жива връзка към личната терапевтична мелодия, за да усетите тази истинска вибрация на сетивата си, за да ги пуснете в необятен и красив полет.